Петър Делчев е български писател и поет, чиято страст са алпинизмът, ветроходството и каяка. В книгата си «Следи по водата и други разкази» той ни разказва истории за приятелства и предателства, както и за мечти и реалности. Тук ще намерите откровени размишления за чувството преди всяка експедиция или преди мореплаване, както и истории за хора и човешки отношения. Поводът за написването на книгата е мисията на Делчев да измине разстоянието от 1167 км по вода от България до Грузия. Станете част от неговата история и пътуването с книгата Следи по водата и други разкази.